Здравейте, че аз съм Готика47 от Voodoo TV и още от първия път, когато малките ми гадни ръчички докоснаха компютър, аз използвам мишки с кабел и лазер. И тези, които са били безжични, винаги са били много гадни и не са се представили много добре. Но за това партньорите ми от DesktopBG решиха да ме зарадват с нещо много готино. Което е... G900 Charles Spectrum, което се води за едно от най-хубавите геймърски мишки на пазара в момента. И това ще го оставим в клипа, защото съм пиче. Така, това е кутията и нека видим какво се крие вътре. Когато я отворим, ни посреща разкошната G900 мишка, която, както казахме по-рано, е бежична, но за дизайна, бутоните и така нататък ще говорим по-късно. Нека видим какво друго се крие вътре. Освен нея имате едно опътване от Logitech, което честно казано е доста лесно за разбиране, макар че няма много думи по него, картинките обясняват доста добре. Имате тази кутийка, в която се крият приемника, както и две пластмасови приставки, които се слагат отстрани за мишката, но и за тях ще говорим малко по-късно. Имате едно много голямо опътване, което съм сигурен, че никой няма да прочете, и този кабел, който е много интересен. От един край е USB, от другия край е micro USB, но изглежда като тризъбец. Използва се за зареждане и удължаване на приемника. Така, след като разгледахме какво има в кутията, тъй като друго няма, нека видим как се представя и самата мишка и какъв е дизайна ѝ. Logitech не разочарова с дизайна на своята мишка, който изглежда много футуристичен и лично на мен много ми допада. Също мишката е симетрична и ми харесва, че важните части, които, нали, ви ползвате, са направени от тъмна матова пластмаса, която не задържа пръстови отпечатъци, което значи, че ако ви се измазнят ръцете, докато играете много напрегнати first person shooter игри, няма да имате проблеми. Другия много голям бонус е бутоните. Бутоните са отделени от главния корпус, както виждате, и са едни от най-добрите бутони на мишка, които някога съм ползвал. Изискват доста сила, за да се натиснат, и имат много хубав клик. Клика се усеща, не са меки, просто са супер, особено при шутър игри или игри, където трябва да цъкате няколко пъти подред и трябва да усетите кога сте цъкнали. Точно между бутоните може би забелязвате този мега огромен скру, който всъщност е доста шумен и се върти трудничко в сравнение с другите, които съм имал, така че ако случайно има хора в стаята ви, очаквайте, че те ще чуват постоянно хръц, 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 когато го движите. Това може да бъде избегнато, ако натиснете ето този бутон, който отпуска скрулови и той се превръща в фиджет спинър. Лично не знам кой би го използвал това. Хора ми казваха, че това е добра идея при бъни хопване, ако се бините скрула, можете просто да го вратнете и, нали, герои продължава да скача като нормален. Аз лично се опитах да го използвам при ровене в интернет, но резултата беше много гарен, защото когато го вратнете и страницата ви постоянно мърда леко нагоре-надолу и на мен лично ми харесва, затова съм го оставил така. Другото нещо, което имате тук, са два бутона за сменене на DPI. Те са на много хубаво място, защото за разлика от други мишки, тези никога не съм ги натискал по погрешка. Както виждате, ако натиснете бутона, можете да се намалите нивото, като имате 1, 2, 3, 4, 5 нива на DPI, които могат да бъдат настроени през софтуера. Имате странични кликове, които аз съм направил, нали, да ми показват нивото на батерията ми, но вие можете да ги направите да ви сменят песните, да ви намалят или увеличават аудиото, реално да използвате макрото, каквото си искате. Просто хубавото е, че получавате, представете си, че имате допълнителни два бутона от ляво и надясно на скрула. Другото, което забравих да кажа за скрула, е, че той се натиска много силно. Ако искате да използвате Маус 3, да го биднете в някаква игра, в самото начало ще ви е много трудно да свикнете. При мен стария ми скрул беше много мек и лесен за натискане, този се оказа много проблемен. При мен и в много игри просто не успявах да го натискам. След като огледахме мишката от всякъде, нека погледнем какво се крие отдолу. Тук имате няколко много големи тефлонови кръчета, които изглеждат надрани, но това не е проблем. Кръчетата са хубави, мишката се плъзга плавно и ми харесва, че са големи, което значи, че няма да се изтрият бързо. Това, което не ми харесва, е, че Logitech не са ви дали резервни кръчета за мишката, а при положение, че тази мишка струва толкова много пари. Лично аз смятам, че ще е по-добре да ми дадат поне едни резервни, ако случайно нещо се случи с едно от кръчетата, да мога лесно да залепя ново и или след време, ако всичките се изтрият, да мога да ги сменя и това да удължи живота на мишката. За жалост това не е така, но какво се прави. Посредата имате и, може би виждате, светещият лазер, който ви гарантира до, мисля, че 12 000 или 16 000 DPI. Съжалявам, че не знам точната цифра,
но това е с причина, защото подобни дива на DPI са пълна лудост. Вие никога няма да използвате мишката си на подобни настройки, защото мръднете ли мишката съвсем малко, тя ще излети от екрана ви. И тук виждате ето този бутон. Какво значи зелено, че мишката е пусната? Ако искате да спрете мишката, бам, натискате, нали, копчето и бум, мишката ви е спряла. Готиното е, че ако не използвате към 20 на минути, тя влиза в sleep mode и така запазва от батерията си. Не очаквайте, нали, че тя 24/7 ще върви пусната, дори да не я ползвате. Но това е хубаво, ако случайно метнете в раницата си и да не се активира, докато се мятна навътре. Другото нещо е ето това копче, което забелязвате, че има доста интересна текстура. Грапаво е. Лесно за напипване сякаш. Сякаш е направено, за да може, когато хванете мишката, така да можете лесно да го напипате. И това е с идеята, че когато го цъкнете, вие сменяте DPI профилите си. Вие можете да имате, мисля, че до 5 профила и можете да направите различни настройки. Например, можете да направите тук нивата ви на DPI да са за шутър. Когато цъкнете долното копче, вече да влизате, нали, в снайпер мод, например, с по-бавно сенситивити, но пък DPI не е най-важното, което можете да правите с сменянето на профилите. Можете да променяте биндингите на бутоните. Например, представете си, имате един настройка, където тези копчета ги използвате за игри. Но излезнете от играта, искате да послушате малко музика, но ви мързи да си сменяте нещата с плеера. Натискате штрак и си пускате следващия профил, в който, например, тук сменяте песента напред, тук връщате песента назад, а тези страничните копчета ви увеличават или намалят аудиото. Така че можете да имате различни профили и лично аз ги използвам, защото имам един профил за игри, имам един профил за слушане на музика, както ви казах по-рано, и в момента работя по един профил, който ще е за видеообработка и ще ми помага по-лесно да едитвам своите видеа, като, например, мога да направя това копче да е определено макро и да изпълни няколко команди едновременно, вместо да се занимавам аз да цъкам ръчно менюцата. Така че това е много голям бонус според мен. Набързо да покажа и предната част, така изглежда тя. Тук имате микро USB, където влиза по-рано споменетия кабел, който изглежда като тризъбец. Ето го къде е той. Та, лесен за нацелване и прави така штрак. Мишката е включена, зарежда се и можете да я ползвате като нормална мишка, което е готино. Така че ако батерията ви свърши, штракате кабела вътре, продължавате да играете, губите, мисля, че 10 секунди геймплей. Както казахме и по-рано, този дизайн помага за лесно оцелване. Така някак да вкарате кабела на криво или въобще да не оцелите, просто заводите по-старичните зъби. По-рано ви показах ето тази малка кутийка и сега е време да ви покажа какво се крие вътре. Ето тук виждате приемникът, заедно с ето тези две пластмасови странични панелчета, но за тях малко по-късно ще говорим. Така, той не е толкова голям, а всъщност представлява ето това малко приемниче. Точно както всички Bluetooth донгали, които продават в магазините. Ако искате да играете на лаптоп, Logitech ви препоръчват да го включите просто директно към лаптопа и да използвате мишката си на 2-3-5 разстояние. Но, ако използвате компютър като мен, е по-разумно да вземете ето този преходник, да включите донгъл в него и след това да вземете по-рано споменатия кабел и да го свържете така и да го оставите някъде на бюрото си. Това е с цел да нямате никакви смущения в връзката и, например, ако сте сложили компютъра си долу на земята, зад бюрото и така нататък, не искате да усещате някакви забавяния, докато играете някакви бързи шутери, така че това е много бързо решение. Другия бонус е, че ако го направите като мен и кабела ви е на една педе разстояние и мишката ви умре по време на геймплей, просто хващате кабела, изкарвате този донгъл, включвате мишката и бам, за 10 секунди сте оправили проблема си, което лично мен много ме харесва, вместо да трябва да ставам, да ровя отзади зад компютъра, да варя кабели и да губя време. Така, това е за донгъла. Лично аз не съм усетил никакви проблеми, докато играх игри. И няколко пъти мишката ми е умирала по време на стрим, тъй като съм тапак и не гледам индикатора. И за 10 секунди успях да се върна в играта без никакви проблеми. Така, нека ви покажа и тези странични панелчета. Сега, идеята е, че ако случайно сте някой ненормален човек, който не харесва странични бутони, можете да ги изкарате и да разкарате реално страничните си бутони. Ето къде са. Както казах по-рано, мишката има много, много яки странични бутони. Клика им е страхотен, не са меки. Механизма е доста добре направен, така че бутоните влизат точно успоредно на мишката и са много удобни. Особено ако сте като мен и обичате да говорите по Discord, тези бутони са страхотни. В смисъл, усещате просто кога сте кликнали. Бутона за част от секундата се връща обратно и не е мек. Много мразя странични бутони, които са сякаш натискате някаква гадна гъба. Тук това не е така. Също, например, с този бутон се отварям картата в някои игри и така нататък. А нека приемем, че
си казвате, дем, много мразя странични бутони, искам да ги разкарам, бречат ми, дразни ма как цъкат, когато ги натискам. Просто правите е така. Ги варите, разбирате ли? Изкарването им е супер лесно, просто правите така. Те излизат, ето тук виждате едно малко болче, а вътре в мишката виждате ето тези два лъскави магнита. Никога не съм успял да изкарам бутоните без да искам, но пък когато искам да ги сменя, това става страшно лесно, както забелязвате в момента, виждате ли? И виждате двата механизма отдолу, които са доста яки. Вижте как кликат. Клик. Така че да, ако искате да ги разкарате, винаги можете да вземете това, нали? Не, това е ясната част. Ето къде е лявото панелче, правите е така. Трак. И бам, вече имате... Всъщност нямате бутони, излъгах, имате доста приятен така. Гадно. Лично аз обичам бутони от двете страни на мишките и предпочитам да ги unbindна, за да не правят нищо, вместо да ги заменям с тези пластмасови приставки. Но готиното е, че имате избор. Аз обичам да имам избор. Ако нещо не ви харесва, променяте го. Ако ви харесва, забавяте го. Така че да, на страничните бутони им давам 10 до 10. Все още съм нямал проблем с тях. И както ви казах, ако искате, можете да ги разкарате, можете да ги програмирате в нещо друго през софтуера, за който ще поговорим след мъничко. Ето го и Logitech Gaming софтуера, който може да свалите напълно безплатно от сайта им, като той работи с почти всички от продуктите им. Така, на първата страница виждате колко батерия ви остава приблизително и имате избор къде искате да запазите вашите настройки. Аз лично ви препоръчвам винаги да ги запазвате на самата мишка, тъй като ако я прехвърлите на друг компютър, настройките ще се прехвърлят с нея и няма се занимавате да ги мятате ръчно, което си е доста играчка. Ако цъкнем на втората страница, виждаме различните профили, които може да настроим, като максимума им е 5. Тук долу имате кои странични бутони искате да работят, като ако цъкнете тук, бам! Те спират да работят напълно, тук работят само десните, тук работят само левите, тук работят двата и така нататък. Вече схващате. В Pointer Settings имате различните нива на DPI, като максималният брой, който може да имате е 5. Лично аз използвам 1000 и съм ги намалил по 200 на всеки клик, като с мишката мога да ги намалям, както виждате тук. Максимума е 12000, но късмет да използвате 12000, според мен това прави мишката напълно неизползваема. Също ми е интересно колко DPI използвате вие. Ако случайно имате някаква геймърска мишка, кажете ми в коментарите колко DPI използвате и дали има поне един човек, който би използвал 12000. Искам да видя дали има такива ненормалници, което е невероятно. Pooling rate го оставям на 1000, като това гарантира най-бърза връзка с компютъра. Едно от интересните неща, което иска да кажа, че ако цъкнете тук и дадете Assign New Command, ви излиза това малко меню, което ви позволява да изберете какво искате да прави вашия страничен бутон, като имате Redo, Undo, Copy, Paste и така нататък. Но имате и Mouse Function, като DPI Up, DPI Down, DPI Shift и така нататък. Можете да настроите, нали, дори Battery Level, Play, Pause, Stop, както ви казах по-рано. Но ако цъкнете на Multi Key Macro, тук ви излиза полето за макрота. Ако дадем Start Recorder и напишем HAHAHA, виждате, че това записва макро, което казва ха-ха-ха. Нали? Ако сега натиснем страничния бутон, на екрана ще се изпише ха-ха-ха. Но проблема ми с тези макрота е, че са доста simple. Имате Record Before, Record, така, имате Insert Delay. Можете да сложите delay колкото си решите, например 5000, това са 5 секунди, нали? 5000 милисекунди. Проблема ми е, че ми се струва доста basic. Например, опитах се да се направя така, че страничният ми бутон, докато е задържан, да натиска буквата E. Например, в някоя игра трябва да помпите E и вие не искате да помпите като гламав, ми искате да задържите страничният бутон на мишката си и дали всичко да стане вместо вас. Това не разбрах как мога да го направя. За жалост не разбрах как мога да го направим и ми се струва, че този макро софтуер на Logitech е доста basic, защото съм имал мишки, които ви позволяват да правите много, ама много сложни макрота, които ви помагат особено в екселски таблици и други такива неща. Така че просто иска да отбележа, че макротата не са толкова сложни, колкото могат да бъдат. Така, нека отидем на съседната страница, където ви можете да настроявате вашите светлинки, дали искате мишката ви да е дискотека или искате мишката ви да е напълно угаснала и да пести батерия. Виждате тук, че ви показва колко часа работи батерията ви. Сега, готиното е, че можете да избирате кой профил как да свети. Например, ако цъкнем DPI, първият ми профил, например, може да свети в лилаво, а вторият ми профил да свети в жълто. Цъкаме тук и бам, вече DPI копчетата ми светят жълто. Ако цъкнем тук, това също ще накара и логото на мишката да свети.
Тук имате различни ефекти, като ако пуснете Color Cycle, това ще накара всичките ви лампички да светят така и да сменят различните цветове. Ако пуснете Breeding ефекта, това ще направи така, че логото и DPI настройките ви, нали, така бавно угасват и бавно святкат. Можете да пуснете даже и на логото, чакайте само така. Ето, виждате тук как почват бавно да светят. Това е доста готино, но лично според мен е направено по-скоро за да показвате мишката, ако искате да я продадете в магазин или нещо такова, тъй като ви през 99% от времето ще закривате мишката с ръката си и не ви препоръчвам да пускате всички тези лампички, тъй като виждате, че часовете живот на батерията на мишока станаха на 11, ако спрем логото стават на 13, ако спрем DPI стават на 17, така че да. Вие самите трябва да изберете много внимателно дали искате мишката ви да е дискотека и да живее по-малко, или мишката ви да е напълно угасната и да може да играете по-продължително време. Лично аз съм оставил, мисля, че само логото да свети, тъй като така по-лесно разбирам кой профил използвам. От тук можете да си избирате лесно цветовете, както ви казах по-рано, например да ги въртите и да си ги направите да светят светло-синьо или каквото поискате. А пък от тук долу, ако случайно имате други продукти на Logitech, като клавиатура, слушалки и така нататък, можете да ги синхронизирате, така че всичките те да светят по еднакъв начин или с едни и същи настройки, което е доста готино, ако да изглеждате яко за някое видео. Но, нека отидем на следващата страница, където ние виждаме батерията. Батерията в момента ми е на 52% и ще живее 13 часа. Но, ако цъкнем lights off и угасим всички лампи, това се качва с цели 5 часа, което въобще не е малко. Тук ви показва кое, колко батерия използва и разбира се, нали, можете да си го настроите така. И имайте предвид, че тези часове не лъжат. В началото си мислех, че това е някакви странни сметки, но точността тук е с горе-долу час. Използвам мишката вече над месец, така че тези цифри тук не лъжат. Ако случайно ви е любопитно колко батерия ви остава, можете лесно да влезнете в софтуера и бързо да разберете колко живот ви остава на самата мишка. Така че, браво Logitech, прота сте. Ако влезем тук, ще видим Surface Tuning. Surface Tuning е главно за хора, които използват маус-падовете на Logitech. Например, ако имате мек платнен маус-пад, както виждате тук, или тези твърди маус-падове, ако сте ги виждали, има някои, които са от стъкло, има някои, които са от метал, има някои, които са от пластмаса. От тук можете да натиснете едно копче, просто apply, бам, настройките ви се променят и вече мишката ви работи специално за този маус-пад. За жалост, аз нямам такъв маус-пад, но може би в бъдеще ще получа един от desktop BG, тъй като се пичуе. И ще направя експерименти дали тези настройки помагат и дали маус-пада е по-добър. Ако цъкнем тук, имате един доста интересен софтуер, който ви показва колко пъти сте натиснали самата си, нали, мишка, бутоните. Ако дадем рекорд и сега натиснем левия бутон, десния бутон, страничните бутони малко, ето бутон веднъж, ще дадем стоп, бам, виждате колко пъти сме цъкнали горе-долу бутоните. Странното е, че това трябва да се пуска всеки път. Можете да го пускате по време на игра и накрая да си кажете, вау, след една игра на CS съм цъкнал този бутон толкова пъти и така нататък, но лично на мен не ми пука. Имал съм предишни мишки, които постоянно записват вашите кликове и беше забавно да влезна, например, в софтуера на мишката, след като страничния ми бутон се прецака и да видя, вау, цъкнал съм страничния бутон 500 000 пъти и той чак тогава се е счупил, нали? Надявам се, че това беше достатъчно обяснение на софтуера. Като цяло е доста готин, като изключим макротата, и ви позволява да правите много голяма кастомизация на мишката си и да разбирате колко батерия ви остава, както и да промените светлините си. За финал мисля, че трябва да отговоря на въпроса, струва ли си тази мишка? И мисля, че отговорът е да. Лично мен ми хареса много. Това е първата хубава безжична мишка, която някога имам. Не съм намерил абсолютно никакви проблеми по време на геймплея, като засичания, спекове. Имаше един момент, където мишката прекъсваше, но се оказа, че това е от самото ми USB, тъй като после пробвах всички останали USB-та и само то имаше този проблем, така че ако имате проблем с мишката, пробвайте друго USB. Нещата, които не ми харесват и някои хора биха намерили за минус, са, че батерията не издържа чак толкова дълго в сравнение с други мишки, които имат тези, нали, малките A3 батерии, които се бутат вътре и се зареждат. Но пък тук батерията е вградена и това прави мишката доста по-лека. Но трябва да избирате между това дали да имате сменяеми батерии или пък просто да използвате кабела, който, както казах, по-рано се намира ето тук, така че ако случайно ми свърши батерията, просто го варя, после го мятам отдолу, свързвам го с приемника и така нататък, доста удобно. Другото, което не ме кефи, е дизайна. Знам, че хвалих много дизайна, но той си има и минуси. Един от тях е, че има ето тези малки процепи отстрани, може би ги виждате тук, има ето тези процепи също. Цялата мишка има доста места, където може да се
напълни с мръсотия и ще е доста трудно за чистене. Поне според мен. Така че трябва да измисля някакъв начин да влизам в тези малки пролуки тук, когато я чистя. Но като изключим това, мишката се представи страхотно. Играх Titanfall, играх Overwatch, играх PUBG. Цяло доста такива шутери и други игри, които изискват бързи реакции, и не намерих абсолютно никакъв проблем. Така че да, тази мишка определено ме харесва. Искам само да кажа, че тя може да бъде закупена за 298 лева от сайта на desktop.bg, като ще намерите линк към нея в описанието на този клип. И ако използвате промокода G47, ви ще получите 6% отстъпка и така ще помогнете на мен и канала ми да се развиват и да правя още такива ревюта в бъдеще. Също, ако случайно имате идея за някакъв продукт от desktop.bg, например, ако тази мишка ви се струва прекалено скъпа и искате ревю на по-евтин бежичен модел, може да оставите името му или линк към него в коментарите и като видя, че някой продукт ви е интересен, ще направя ревю и на него след време. Така че това беше всичко за това видео, надявам се, че ви е харесало и бай-бай!